Мост от земя с свеждане на крака за вътрешно бедро. Изходно положение. Лягаме на пода по гръб, колената са свити, пръстите на краката сочат леко страни. Цялото движение идва в натиск в петите. Вдигаме таза нагоре, като натискаме на пети. Стремим се максимално да включим дупето. В най-горната точка прибираме колената едно в друго. После ги разтваряме, като съхраняваме напрежението в дупето и се отпускаме долу, така че пак да не докоснем дупето с земя, т.е. да не си почива дупето в най-ниска позиция. И така работим в интензивен режим. Вдигаме се, прибираме колената едно в друго, разтваряме и се отпускаме. При повдигането внимавайте да не работите с кръста. Една от често срещаните грешки тук е работа с кръста вместо с обедрената става. Тази цел просто вдигнете таза високо горе, почти до нивото на гърдите и натискайте през цялото време на печи.